Добър ден! В това видео ще ви запознаем с един от основните етапи на стартиране на електрическия котел Technics. Нека разгледаме процеса на премахване на въздуха от системата и как да активираме този режим в котела. За да организирате процеса на премахване на въздуха, е необходимо да влезете в сервизен режим. Бутонът за отопление и бутонът за топла вода трябва да бъдат неактивни. Задръжте бутона за настройки за 6 секунди, докато се появи буквата P с цифра до нея. Това е влизането в сервизен режим. Намерете параметър P1. Потвърдете влизането в параметъра с бутона за изключване, след което цифрата ще започне да мига. Използвайте бутона за увеличаване, за да изберете единица и потвърдете с бутона за изключване. Помпата се включва и иконата на помпата се появява на дисплея. След това преминете към настройката PTT, използвайки бутона за увеличаване и потвърдете с бутона за изключване. В рамките на 2 секунди се изчислява дебитът на топлоносителя. Нормалният дебит трябва да бъде между 10 и 25 литра в минута. Ако дебита спре, това означава, че въздух влиза в котела. Трябва да отидете на параметър P1 и да изключите помпата, като настроите параметъра P1 на 0. Позволете въздуха да излезе автоматично през автоматичния обезвъздушител. Следвайте този алгоритъм, докато въздухът напълно излезе. Необходимо е да проверите дебита на топлоносителя, който трябва да бъде непрекъснат и фиксиран на постоянна стойност. След това можете спокойно да излезете от сервизния режим. Накрая задайте режима, необходим за вашата редовна употреба.